всички! Добре дошли на пресконференцията на ръководството на Ботев Пловдив, която, както в края на миналата седмица обещахме, ще се състои, за да получите отговори на въпроси, които ви интересуват, касаещи организацията на работа в клуба. Пресконференцията е първа след извършените промени в структурата на собствеността от края на месец март. Както знаете, Сдружение Професионален футболен клуб Ботев Пловдив придоби на по-голям процент акции, има общо 61% в дружеството. Участници в пресконференцията са господин Апостол Апостолов, председател на управителния съвет на Сдружение ПФК Ботев Пловдив, както и господин Иван Джижев, председател на съвета на директорите в клуба. Давам думата на господин Апостолов за кратко експозе, след което и вие ще имате думата за въпроси към участниците в пресконференцията. Заповядайте, господин Апостолов. Благодаря. Добър ден на всички. Както господин Лишев спомена, преди около 2 седмици стана прехвърляне на 51% от акциите на ПФК Ботев АД, което сдружението придоби 61% от капитала на дружеството. Към настоящия момент това се отразява единствено в променената акционерна структура. Оперативното ръководство в лицето на сега действащия съвет на директорите не се променя. Господин Джиджев е председател на съвета на директорите. Като от страна на Сдружението и членовете на управителния съвет, ние смятаме, че той е най-подходящия към настоящия момент човек, запознат с дейността на клуба, да изпълнява тази длъжност и не виждаме абсолютно никаква причина тази позиция да бъде дискутирана по какъвто и да е начин. По отношение на господин Златев, който беше прокурист на футболния клуб, веднъж няколко ситуации, които възникнаха, едната от които изтичането на неговия договор се края на месец май и потенциално договаряне на нова функция от гледна точка на задълженията, които има прокуриста. Нали, по сега действащия договор прокуриста покрива цялата дейност на изпълнителния директор на едно акционерно дружество. Тук е важно да направя едно уточнение. Господин Златев нито е освобождаван, нито е по някакъв начин оговарян да напусне. По-скоро му беше предложено ограничаване на дейността, свързана с неговата прокура и по-специално специализиране в спортно-техническата дейност, която той безспорно има своята експертиза и качества да изпълнява. И за тази цел беше предложено това да бъде неговите ангажименти и съответно адаптиране на възнаграждението, свързано с тази дейност. Правото на господин Златев беше да приеме или не приеме така направеното предложение. Футболният клуб изрази своята благодарност, защото все пак той е в една ситуация, в която всички определих като трудна, критична. Беше в отбора, показа своята дейност по отношение на работа с футболисти, спортната организация и ситуацията в настоящия момент като икономическа среда, не само за нашия клуб, въобще генерално не се е променила и ще трябва в много голяма степен да се наблегне по отношение на административно и финансово-организационното укрепване на клуба. Нещо, което беше започнало. То е един непрекъснат процес и се надявам, че съвета на директорите и лицето на тук присъстващия негов председател господин Джиджев, на членовете на сдружението, на всички привърженици
в по-общ смисъл ще могат да дадат спокойствие на клуба да върви напред. Нещо, което е много важно и държа да го подчертая, за да няма спекулации. Господин Златев не е освобождан, за да бъде назначаван някой друг, в случая господин Йотков. Затова акцентирам. Той имаше своите функции. Предложени бяха неговите функции да бъдат изключително в експертизата, която има спортно-техническа, и административно да бъде поканен господин Йотков, който отново тук трябва да направим едно уточнение. Нито беше гонен, нито беше принуждаван да напуска, нито сега го връщаме, защото единия си отива, той просто се взема функциите, такива каквито преценяваме, че могат да бъдат полезни за футболния клуб в финансово-административната част на ръководството на отбора. Това е от моя страна. Господин Джиджев. Не, аз ако има колегите въпроси, ако имате направо. Дарик Радио първи. Въпросът ми е към господин Джиджев и господин Апостолов, съответно като ръководители на клуба и на мажоритарния собственик Движение ПФК Ботев. Каква е стратегията за развитието на клуба в близкото и по-далечно бъдеще? Визирам довършването на шампионата, новото първенство, лицензите и изграждането на клубния стадион. Да кажа аз няколко думи. Ще кажа няколко изречения за лятото на 2014 година, за да аргументирам сегашната си оценка за състоянието на клуба. В юли и август месец нашия клуб беше в изключително тежко и критично състояние и тогава ние ден за ден мислихме как да го спасим, как да оцелее и как да направим така, че той да остане в А група. Имаше като реалност един представителен мъжки отбор с много чужди състезатели, с тежки договори, с много сериозни възнаграждения. В момента, в който Корпоративна банка беше оставена по особен надзор, ние имахме 90 хиляди лева и на другия ден вече нямахме и стотинка. Отбора ни беше в Австрия на подготвителен лагер, също с блокирани карти, с блокирани сметки. Тази ситуация продължи до септември месец и ако се върнете малко назад, ще видите колко много мастило се изписа, че Ботев фалира, че Ботев ще съществува най-много 2 месеца. За наша радост, с общите усилия на екипа на клуба, казвам го в най-широк смисъл, ние успяхме да преструктурираме и бюджета, и финансите на клуба, и на първо място договорите с всички състезатели, с администрацията. Така че към септември месец вече ние продължихме работа с бюджет около 4 пъти по-нисък от този преди 2 месеца и с осигуряване на финансиране, което позволява и до днешен ден, макар и трудно, клубът да се развива нормално, редовно. Ще ви дам само данни за трансферите, които бяха направени в тия 2 месеца. 14 състезатели бяха освободени, 13 нови назначени и всичко това беше в рамките на нашето разбиране, че в тази ситуация, а и като цяло, Ботев има бъдеще като един млад, симпатичен отбор, съставен предимно от български състезатели, без самоцелни задачи. Мисля, че успяхме да го направим. За никой не е тайна, че в онези месеци ние мечтаяхме да останем в А група. С успехите, желанията се вдигнаха по-нагоре. Истина е, че юли или август месец миналата година
аз поне не съм очаквал, че ние сме в първата шестица през този сезон. Знаете за множеството сътресения, които се случиха и с треньорските ръководства. Ние за една година сменихме 4 щаба. Немалко институционални проблеми и други разочарования, които са факти и достояния за всички, няма смисъл да ги коментирам. Казвам всичко това, за да споделя своята оценка, че сегашното състояние на нашия клуб и като представителен отбор с позициите си в класирането, и като детско-юношеска школа, и като непрекъснатите покани на наши състезатели в различните възрасти на националните отбори, с едно много сериозно постижение. Аз лично смятам, че сегашното ни класиране, дори да остане такова до края на сезона, е достатъчно добро за периода, в който функционираше клубът. Разбира се, че се надяваме на още по-добри резултати до края на сезона и че имаме своите надежди те да се случат. Що се отнася до по-дългосрочното виждане за развитието на клуба, то е пак в тази посока, с ясно осъзнат фокус върху развитието на детско-юношеската школа, с развитие на отбор от млади перспективни състезатели. Имаме немалко проблеми, основно в финансов план, свързани с предишни задължения на клуба, но работим активно по тяхното преструктуриране и се надявам, че ще намерим решение. Нямаме някакви сериозни притеснения по отношение на лицензирането и се надявам, че то няма да е проблем за бъдещето на Ботев. Що се отнася до строежа на стадиона, ние в момента нямаме ясно решение. Имаме проектна готовност за изпълнение на програма минимум, т.е. стадиона да бъде изпълнен до етап, в който да могат да се провеждат мачове и той да бъде лицензиран с, разбира се, далеч по-скромен капацитет и като места, и като обслужващи функции. Това обаче също е въпрос на сериозно финансиране, което е предмет на бъдещи решения. Аз просто мога да подкрепя думите на господин Джиджев. Относно функционирането на клуба от тук нататъка, то е свързано с осигуряване на финансиране, за да могат и представителния мъжки отбор и всички юношески формации да имат своя тренировъчен процес без проблеми. По отношение на стадиона, това, което господин Джиджев каза, то е коментирано колективно. Всеки един от нас, включая и аз, търсим варианти. Надявам се, че ще можем да намерим точно решение, този минимален вариант с завършване на 2 от трибуните, които сега са издигнати. За да бъдат плюс инфраструктура, за да бъдат в състояние да приемат мачове от А-група, т.е. да получим разрешение от общината да ползваме. Поне за мен основната задача е насочена на там, да се намерят необходимите средства, за да могат тези 2 трибуни да приемат зрители. Това е по въпроса за
за далечното бъдеще или както беше въпроса до края на сезона и по-напред. Това е въпрос, който ще трябва, нали, съвместно в крайна сметка, заедно с спортно-техническото ръководство и тяхните виждания, като бъдат отразени с финансовите възможности на клуба, тогава да бъдем много по-конкретни. Защото трябва да бъдем реалисти. Нали? Не е хубаво да обещаваме неща, които не можем да изпълним. И тук мисля, че е място да ви кажа, понеже беше поставен така неформално въпрос Сдружението как ще се справя като собственик. В крайна сметка Сдружението то има своята роля, такава каквато от 2010-та, да бъде стожера на ботивизма, независимо, че този израз може да прозвучи доста, така може, предполагам, ангажиращо, но в крайна сметка членовете на това сдружение, независимо от динамичния му състав, съхраниха и издигнаха отново Ботев и в настоящия момент вземат тази функция на пазител на ботивизма. За нас, безспорно, много отговорна ще бъде задачата да пазим този мажоритарен пакет до намирането на един нов стратегически акционер, който да дава това спокойствие на клуба от гледна точка на финансирането. На този етап не мога да кажа, че има на терена такива желаящи за инвестиции в Ботев към настоящия момент, но се надявам, че следващите месеци това ще бъдат пък по-добри месеци, когато ще се появят. И ние осъзнаваме като членове на Сдружението нашата отговорност, защото не трябва да допускаме при бързани решения някой да индицира интерес, кажем, ето това е спасителя. Нещата трябва да бъдат доста по-отговорно погледнати. Така че това е ролята на Сдружението. Ние ще се постараем във всичките членове, които са на Сдружението, всички, които имат интерес да акумулираме енергията и на тези хора, които искат да помогнат на Ботев под формата на спонсорства, на реклами, за да може да осигурим една част от бюджета за функционирането на клуба. Господин Джиджев, няколко пъти беше заявявано от лятото насам, месеците след лятото насам, че с трансферите бюджета е осигурен. В един момент се оказа, че се забавят заплати. Защо се стигна до там? Така е. Оценките и прогнозите, които миналата есен ние направихме, се базираха на очаквани приходи от сключени договори. Основно свързани с трансфери. Не знам дали пак да коментираме този въпрос, тъй като няколко пъти вече става дума за него. Основното неразминаване се получи по линия на приходи, които очаквахме от Лудогорец. Ситуацията е такава. Ботев действително има два казуса, свързани с предходни договори по трансфери на Анисе в ЦСК и преди това пък с трансфера на Тодор Неделев. Сложни казуси, по които от миналото лято ние търсихме решение. Лудогорец влезе в тези казуси, откупи фактически тези наши задължения, така признати от тях, и вместо да плати сумите, които се дължаха по тези договори на Ботев, той ги плати по линия на тези два казуса. Аз няма да коментирам правно и от гледна точка на регулации кои са верните и точните решения, но истината е, че ние разчитахме на тези средства и дори
решението на тези казуси да бяха в ущърб на Ботев, то те подлежаха на договаряния, редукции, разсрочване и така нататък, които ние като резервен вариант бяхме предвидели. Това не се случи и това е основната причина да се появят тези финансови затруднения. Втората причина е несъстоялия се договор с досегашния ни основен спонсор Viva.com, който беше предвиден в бюджета на оператора за 2015 година, беше уточнен до последния детайл. В последния момент, преди подписването и утвърждаването му от борда на Viva.com, там възникнаха някакви съображения от страна на акционерите и този договор не беше подписан. Това е втората основна причина, която доведе до тези временни затруднения. Мисля, че са преодоляни към този момент и ние трябва да завършим сезона спокойно. Може ли да потвърдите за този заем или кредит, който излезе информация, че Ботев е взел и кога му е падежа, кога Ботев трябва да го връща, ако има такъв? Да, има такъв заем. Взехме го преди 2 седмици. Той е свързан с компенсиране на тези средства, които ние бяхме планирали и не получихме. Той трябва да бъде възстановен юни месец, когато очакваме последния транш по договора ни с Тодор Неделев. Заемът е 1/3 от средствата, които очакваме да получим като постъпление, така че това е просто едно мостово финансиране за няколко месеца. Радио Пловдив. Към който може да отговори горе-долу каква сума ще бъде необходима за да бъде пуснат в експлоатация стадион Христо Ботев във вида, в който го вижда? В този му вид разчетите за сега са за около 4 милиона лева. Като пак казвам, ние имаме проектна готовност, това предвижда изграждането на цялата инфраструктура на стадиона, тъй като тя не може да се прави на части, и завършването на 2 трибуни, плюс изпълнението на всички функционални помещения, които са необходими за лицензиране, съблекални, медицински кабинети, прес-центрове и така нататък. Вестник Марица Слава. Още малко в тази връзка. Има ли някаква опасност? Какви са сроковете? Има ли опасност да се изпуснат срокове, да пострада концесиите? Ами, сложен въпрос, защото изпълнението на строителната дейност до момента е имала доста по-амбициозни задачи като срокове от това, което е предвидено в концесионния договор, но този изпреварващ ръст на строителството в предходните години е довел до определени разминавания по етапи и по срокове и ние там коментираме с общината възможностите за по-нататъчните действия, но като цяло няма сериозни причини там да има сътресения. Разбира се, ако не още половин година не намерим решение, сигурно общинските съветници ще вземат съответните решения. Но се надявам, че няма да се стигне до там. Други въпроси? Господин Апостолов, след влизането на сдружението във владение на клуба, започнат ли аудит? Какво е финансовото състояние според него, ако е започнал такъв? Одит в общия смисъл, който се разбира на финансова проверка, не сме започнали, защото не смятаме, че на този етап имаме някакви основания да правим този одит. Направихме една така чисто оперативна справка за дейността на клуба като финансова единица от приходно-разходна гледна точка, за да знаем в крайна сметка къде се намираме
резултатите и констатациите са такива, каквито в голяма степен предполагахме, няма някакви изненади. И за съжаление, това, което спомена и господин Джиджев, това са фактите. Един относително балансиран бюджет, който е бил предположен зимата на 2014. Има един дефицит, който е следствие на неполучаване на сумите, които беха предвидени и залегнали в договорите за продажбата на двамата футболисти, Анисе и Хамза. Така че в този смисъл, нали, в такъв термин на одит, ако използваме, нали, с някакви причинно-следствени констатации, не, те са резултати за вътрешна употреба от гледна точка на състоянието на клуба. Това, което ние нали, нашите колеги, които направиха, защото все пак това са колеги, които са с много опит в финансовите проверки, не го правят от гледна точка само на някакво финансово упражнение, а от гледна точка на тяхната професия. Ни дадаха данни, които показват, че в бъдещата функция на клуба в много голяма степен, особено в рамките на администрацията и непреките разходи, свързани с футболните отбори, и мъжкия и детските отбори, там ще се постараем да предложим съответни оптимизации, но трябва, нали, все пак да отчетем факта, че за да функционира една система, тя има един критичен минимум. Нали? Не можем да предложим съкращения, под които функционирането на клуба да не бъдат ефективни. И затова целият акцент е за съхранението на Ботев. Това са мъжкият отбор. И най-важното, според нас, това са детско-юношеската школа на клуба. Защото по един или друг начин Ботев ни прави и в настоящия момент, както господин Джиджев спомена, основните приходи на клуба, за да може той да функционира и да се представи, влезе в първата шестица, са приходите от продажбата на футболисти. Да, това не беха наши футболисти. Но все пак беха инвестирани клубни пари, за да бъдат придобити и след това продадени. На този етап, за съжаление, клуба не може да разчита на такъв финансов поток, какъвто господин Василев преди това осигуряваше. И за това ще трябва да разчитаме на нашата школа, на нашия продукт. От една страна да ръководството да прави балансиран отбор. Не искам да звучи като си бил отричащи си позиции, но в крайна сметка младите футболисти, влизайки в първи отбор, утвърждавайки се, реализирайки се на пазара, те ще водят след себе си следващите юноши, които пък да вземат техните места. Теоретично звучи добре, остава практически да го направим. Мисля, че при тази база, при това състояние на школата и треньорски състав, не би трябвало това в един средносрочен аспект да се реализира успешно. Марица. Окончателно ли са приключили нещата с Лудогорец? Има ли възможност все пак тези средства за договорено да се получат? Ами, ние сме представили своята позиция и в Българския футболен съюз, и в УЕФА по този въпрос. Как тези институции ще реагират и дали ще приемат нашите позиции или не, това сега не мога да кажа, но по принцип вероятно са възможни някакви допълнителни договорености и развитие на този казус. А само едно допълнение, нали, от страна на ръководството на клуба са предприети, нали, на правните съветници съответни действия за структуриране на стъпки. Нали, веднъж това, което господин Джиджев спомена, внасяне на необходимите документи и сигнали до лицензионна комисия, до УЕФА, контакт с хората от Лудогорец, крайна сметка, чисто колегиално, ако можем да постигнем някакво споразумение. И въпросът на един такъв правен спор, ако той не може да нас не удовлетворява, примерно, решението на съответни инстанции, последната стъпка е да алармираме съда, да
не се ми иска съда, но се надявам, че оттам няма да стигнем. Ако се наложи, това ще направим. Ако ми позволите само две изречения в допълнение. Аз мисля, че ние имаме тема за договаряне, предоговаряне, очакване на някакви постъпления по отношение на казуса ЦСК. По отношение на казуса Тодор Неделев, аз лично съжалявам, че възникна такъв казус. Не познавам предишния собственик на клуба, лека му пръст, и семейството му. Действително миналото лято възникнаха някакви процедурни въпросителни по повод на сключения преди това договор. Имал ли е право аматьорски клуб да влиза в такива отношения или не и така нататък, но общата позиция на всички мои колеги е, че Ботев дължи тези средства и за нас е морален въпрос и отговора на този морален въпрос е, че ние ще направим необходимото, за да се издължим. Така че, тъй като тези средства също са с цесии на Лудогорец по някакъв начин регулирани, как не знам. Ние имаме по договора 25% от всеки транш, така че приема се, че те са вече удовлетворени. Последният транш, който имаме да получаваме от Майнц, ние дължим още 25% и те ще бъдат също разплатени. А спорният казус е Анисет ССК. Значи този казус, в смисъл това, което Лудогорец възел като плащане, вие няма да го спорвате. Ами, ние считаме, че имаме морален ангажимент и трябва да го изпълним. Фактически Лудогорец, само да уточня, Лудогорец е платило на семейство Павлови суми, които ние чакахме от тях във връзка с едни бонуси на Хамза и Анисе от гледна точка на участието на Лудогорец в Шампионската лига. Това беха допълнения към договорите за продажа. Така че тук тази престация не може да я търсим, защото тя е удовлетворена спрямо госпожа Павлова. Как се стигна до решението тези плащания към Ботев 2002 да бъдат спрени или замразени? Кой взе това решение, за да се стигне до тази ситуация Лудогорец да откупи този дълг и да не изпълни ангажимента си към Ботев Пловдив? Да направи тази цесия възможна? Ами миналото лято се направи ревизия на всички договори с юристи, експерти в тази проблематика и възникнаха така съществени въпросителни относно начина, по който е сключен този договор. И това е още въпрос на спор. Аз не казвам, че договорът е изряден и ние сме търсили нарочно някакви обструкции. Тогава, за съжаление, бяха проведени някакви много бързи разговори с съпругата на господин Апостол, в които аз не съм участвал. Извинявайте, Павлов, не съм участвал и се стигна до влизане в едни процедури на произнасяне на арбитражен съд и така нататък, но мисля, че това е тема, която само едно уточнение, понеже няколко пъти беше задавано, Ботев е осъден да плати и така. Значи фактологията, само да допълня господин Джиджев, именно поради чисто правни, обмяна на правни аргументи, не от морална гледна точка, беше поставен въпроса пред арбитражния съд дали един непрофесионален футболен клуб като Ботев 2002, който има само юношеска школа, може да влиза в... Значи няма право, това не, да влиза в взаимоотношения за права на футболисти, които нямат статута на професионалисти. Това беше отнесено към арбитражната комисия в Българския футболен съюз за произнасяне. И на тази база вече става произнасянето. Не, че Ботев е оспорвал, че не трябва да плати, щом трябва да плати и така нататък.
В крайна сметка мисля, че в клуба работят достатъчно достойни хора, за да оценят и качеството на Тодор Неделев. Те са ги оценили в Германия и хората, които са помогнали за израстването на един такъв футболист. Последно уточнение излиза, че Лудогорец не е платил цялата сума, защото вие казвате, че още 25% имате да плащате от транша. Те са платили това, което до момента е дължимо към тях. Колко са платили и как ние не знаем. Ние имаме документи за това, че те са уредили отношения. Да, те са колко фактически са платили. Радио Пловдив, Яник. Последен въпрос, надявам се с този въпрос ще приключим пресконференцията. Диан Никифоров, извинявайте, от Радио Пловдив. На базата на така новата рестриктивна финансова политика разбрахме общо взето по-близките и по-далечните планове пред клуба. Мен ме интересува какви ще бъдат те пред представителния мъжки отбор. Говоря за цели като следващия сезон, последващите сезони, защото живота не свършва с този край на шампионата, който е след 40 дни. Живот и здраве. В този ред на мисли водят ли си с кои как се водят преговори с футболистите, т.е. на базата на целите, които вие вече може би сте се поставили. И съвсем накрая, преди да завърша, очертава се една дискусия за или против първа и втора шестица. Доколкото разбрах, Венцислав Стефанов дори ще предложи на следващия изпълком това нещо да отпадне, да се мине на вариант, да кажем 10 или 12 отбора, които да играят 3 или 4 пъти помежду си. И пак в този ред на мисли, Ботев има ли позиция по този въпрос, тъй като тази година напълно заслужено, но отбора все пак влезе на кантар в първата шестица и ако не беше влязъл, щеше да съжалява не само привържените на Ботев Пловдив, както съжалява, че не са отбори като Левски и Черно море, които примерно би трябвало да играят в по-мотивиращи матчи. Благодаря ви. Аз няколко думи, ако ми позволиш. Във връзка с тези трансформации на собственост и необходимостта от така изминаване на тия стъпки, които бяха споделени след промяната на мажоритарния собственик, ние имаме може би около месец забава от така взимане на окончателни решения по въпросите, които поставят. След дали ще се нарече одит или моментна снимка или анализ, няма значение, и така идеите за промяна в модела на управление на клуба, в резултат на което се разделихме и с Тервел Златев. Ние от тази сутрин фактически работим с структурирането на един консултативен съвет, който е съвместен екип от представителите на ръководството на сдружението и сегашното ръководство на клуба. И идваме на тази пресконференция от среща с треньорския щаб, на която започнахме много задълбочено да обсъждаме точно тези въпроси. Ние трябва да имаме ясна единна позиция за поне средносрочното развитие на клуба. То е свързано с много условности, разбира се, и с осигуряване на финансиране, и на политика, и на баланс между млади и опитни състезатели, и на възможности за финансиране на клуба чрез трансфери и в същото време съхраняване на едно стойностно ядро от състезатели, които биха дали дългосрочното развитие на клуба. В четвъртък ще продължим този разговор и вероятно до края на седмицата ние ще имаме съвсем ясна, точна единна позиция между треньорския щаб и ръководството на клуба и мажоритарните собственици. Във всеки случай, надали ние ще си поставим някакви свръхамбициозни цели. За мен генерално съхраняването и развитието на клуба е достатъчно сериозна цел. Не знам дали ще ми позволите няколко думи на тема финансиране, понеже казахте, че е последен въпрос.
Не знам дали няма да злоупотребим с търпението на колегите, но понеже се изписаха много неща в последните седмици за изнасяне на пари, за бягства, защото парите са свършили и така нататък. Искам много ясно и категорично да споделя и пред вас, че през последната година, от юни месец насам, нашия клуб функционира без да е получил нито един лев от собствениците си. И това, което до момента е осигурено като финансиране и изразходвано, е единствено на база на дейността на клуба и на разбирането на нашите състезатели, треньорски щаб и така нататък, тъй като миналата година ние намалихме фонда работна заплата с 4 пъти и поставихме таван на заплатите на състезатели и футболисти, който беше обявен и на който някои от нашите състезатели на другия ден дойдоха, доброволно се съгласиха да си променят условията, намалявайки си в пъти заплатите заради каузата Ботев и до днес се състезават с нашите екипи, благодарение на които имаме до голяма степен и тези резултати. Други се отказаха и отидоха в отбори още на следващия ден, някои от които сега не са в първата шестица, но това си е техен избор. В Ботев през последната година няма нито една стотинка, която да е придобита или похарчена неофициално. Всичко е счетоводено и може да се провери. Ботев е участвал във всичките си матчове абсолютно безкористно. Никога и по никакъв повод не са коментирани договаряния, официални, задкулисни, предкулисни и така нататък. И това, което е клубът днес, се дължи единствено на неговите състезатели, екипа, който работи за Ботев. Между другото, на тема администрация, тя е 4 човека. Понеже се изписаха куп неща, говоря за администрация в прекия смисъл. Ние имаме доста поддържащ персонал. Ботев има един съществен проблем и той е системен. Ботев в момента има много сериозни активи, които за съжаление не носят никакви приходи. Напротив, в огромната си част те са един разход за клуба, защото са в замръзнало състояние. Стадион Ботев в момента е само разход. Ако ние имахме готов стадион с 10 000 места и взимаме 2 пъти в месеца билети от тях, е друго. По подобен начин стои темата и база Коматево, тъй като това е голям, скъп актив. В същото време местата на нашия стадион са твърде малко и те в някои от мачовете стигат приходите от билетите до толкова, доколкото да си покрием разходите за охрана и така нататък. Така че ситуацията не е никак лесна. Сигурно и ние коментираме с колегите, има достатъчно възможности и резерви да оптимизираме част от разходите и чрез преструктуриране на персонала и на работните възнаграждения. Сигурно има и допуснати пропуски и решения, които не са най-добрите, но в никакъв случай те не са резултат на някаква корист и някакви материални благоденствия на един или друг от ръководителите на клуба. Господин Джижев, разбрахме, че оставате в клуба. Твърдо ли е решението ви? Временно ли? До кога? Лично вашето усещане вътре, вашето убеждение какво е? Аз декларирах своята готовност да се оттегля от позицията, която заемам, незабавно след като беше преструктурирана собствеността. На този етап с колегите от Сдружението ние се договорихме да продължа да изпълнявам тези функции. Искам да допълня, че аз освен президент или председател СЕНО съм и изпълнителен директор на
клуба от април месец миналата година, така че имам и съм имал достатъчно много оперативни ангажименти във връзка с функционирането на клуба. По чисто технически причини, най-малко до края на сезона аз трябва да изпълнявам тези ангажименти, тъй като смяната ми е свързана с провеждане на общо събрание на акционерите и промяна в съвета на директорите, но това не е някаква крайна линия. Аз съм декларирал готовност, докато има нужда от мен и аз имам възможности да продължа да участвам в ръководството на клуба. Тук искам само да допълня нещо. Спомена го. Мисля, че в крайна сметка, за да ръководиш един футболен клуб, ти трябва да си обективен. Значи не можеш да взимаш решения само продиктувано от емоции и това господин Джиджев през тази една година го показва, че той е изключително обективен и коректен ръководител. Също сме го коментирали с моите колеги в Сдружението, така че аз не виждам никакво основание на този етап да търсим смяна. Един човек, който, защото той няколко пъти спомена екипа, така ни осигурява, но нещо, което е много важно. Ботев Пловдив от 2010-2011 година, всички, които са били в съвета на директорите и към настоящия момент, общо са хора наистина на обществени начала, освен тези, които са пряко ангажирани в административната дейност. Тоест не са били взимали възнаграждение. Това не е акцент. Но по-важното е, че ние наистина искаме да бъдем единомишленици и от страна на Сдружението всеки един човек, който е ангажиран в управлението на... За управлението силно казвам, за бъдещето на Ботев иска да ангажира себе си, дава своето време, своите усилия, своите финанси. За мен това е така важното и основополагащо, че не съм видял някой, който идва да каже ваша дама на среща какво ще получа. И ако всички се обединим около тези усилия, да даваме за клуба, а не да получаваме, мисля, че ще бъде от полза. Аз говорих за екип съвсем съзнателно. Първо съм длъжен, разбира се, да кажа и позицията си по освобождаването на Тервел Златев, тъй като основната част в оперативното ръководство на клуба беше до момента негов ангажимент. Аз ценя неговата експертиза. Оценявам случилото се в лятото, есента на 2014 година с предоговарянето на всички задължения, осигуряване на входящи и изходящи трансфери и така нататък. Имали сме немалко разногласия с него и спорове, но аз ценя неговата експертиза и в интерес на истината, когато коментирахме новата ситуация, му казах, че аз предпочитам дори и в чисто егоистичен план той да остане и да изпълнява тези функции, макар и редуциране. За него това не беше приемлив вариант и затова се споразумяхме взаимно да бъдат прекратени отношенията ни. Това първо. И второ, като говоря за екип, от момента, в който започна кризисната ситуация в Ботев юни месец миналата година, аз бях убеден, че тези отговорни решения трябва да се взимат от кръг от хора, които са достатъчно ясно ангажирани и те не могат да бъдат еднолични решения на Тервел Златев, Иван Джиджев или някой друг. Като статистика ще ви кажа, че от юни месец до септември съвета на директорите на Ботев е заседавал 14 пъти. И всички въпроси, свързани с трансфери на състезатели, назначаване, освобождаване на треньори и така нататък, бяха взимани в такъв формат и това е документирано. От октомври месец трябваше да има променен съвет на директорите, което до ден днешен не се случва по различни причини, но
макар и неофициален, този екип работи от октомври до момента. В него участваха и хора от Сдружението, така че огромната част от важните и ключовите въпроси, свързани с функционирането на клуба, са взимани от такъв тип отговорни формати първо, и второ, приносът за това състояние на клуба, защото аз смятам, че то е добро, резултат точно на тия колективни усилия на всички хора, които са помагали с експертизата си, с ангажимента си и така нататък. Завършвам аз вчера от тема спорт, ми се обадиха за някакво интервю. Аз отказах предвид на пресконференцията, тъй като считам, че е коректно, след като сме обявили пресконференция, тук да коментираме информацията. Но те ме питаха дали Ботев, това беше единствения въпрос, или последния, в сигурни ръце в лицето на новия мажоритарен собственик. Аз отговорих, Ботев е в отговорни ръце в лицето на новия мажоритарен собственик. Аз мисля, че без този въпрос ви казах. Ние не си правим каквито и да илюзии, нали, че Сдружението ще изкара няколко милиона. Ще се опита да ангажира спонсори, но дали ще успее, ще дадем всичко от себе си. И затова ние, нали, точно този принцип на колективните решения, защото по един или друг начин те трябва да бъдат обсъждани, независимо, че има управителен съвет, той си има своята самостоятелност за взимане на решение и на оперативно ръководене. Тогава, щом става въпрос за бъдещ собственик на Ботев, този въпрос той няма да бъде взет на тъмно, няма да бъде дискутиран между един или двама човека. Всеки един ще може да даде своята позиция, колкото и наивно да звучи това като начин на взимане на решение. Смятам, може за